Знаете ли защо хълката се носи на безименния пръст? Да, не. Има едно предание, което много ми хареса. Сега ще ви кажа защо. Според това предание палците представляват родителите. Показалците са нашите брати и сестри. Средният пръст отговаря на нас самите, аз. Безименният пръст е нашия партньор. А пък котретата са нашите деца. Сега ще ви накарам да направите едно упражнение. Ице, би ли дошъл да ми държиш микрофона? За да направим едно упражнение, да видим какво ще се получи. Направете така. Свийте средния пръст навътре. Е така. Двете ръце, не с една не може да го направите. Двете ръце ги допрете е така. Сега, отделете си палците. Отделете ги, нали? Трудно ли е? Не е трудно. Приберете. Показалците, опитайте сега да ги отделите. Показалците, лесно ли е? Това са нашите брати и сестри. Те си отиват от нас лесно. Кутрето, нашите деца един ден ще си отидат. Я опитайте да ги отделите. Отделяте ги, нали? Лесно. Я опитайте сега безименния пръст. Не става, нали? То стана, нещо не става. Мерсийца. Знаете ли защо е така? Защото за семейството развода е забранен.